Breaking. US Senate. Съединените американски щати. Са гласували 57 къмто 40. И тук що са подписали документа на Ранд Пол, който ще прекрати Airplane и Public Transport Mask Mandate. Означава, че в Съединените американски щати, вече в автобуса, в метрото, в самолета, няма да има нужда да носиш маска. И сещам за Питър Маккормак, където вика, когато пътуваш самолет, това, което правиш е, поръчаш се едно уиски и пиеш по съвсем малко, и казваш съответно, аз не мога да нося маска, защото все пак пия в момента питие, така че няма да нося маска. Вече няма да има нужда от такива прости.